Образованието в развитие продължава. Телевизията е Bloomberg TV България. Аз съм Делян Петришки. Следва разговорът в тази трета част на предаването ни в развитие. А той ще бъде с Радослав Шалиев, който е главният лектор в Active Trades за валутните предизвикателства, които ни очакват през 2021 година. Добър ден, Радославе! Много се радвам, че приехте поканата ни и че сте с нас днес. Удоволствие! Здравейте, господин Петришки. Аз много благодаря за поканата. Много се радвам, че мога да участвам в вашето предаване. Винаги сте добре дошъл. Да започнем с Брекзит. Брекзит е факт. Брекзит е факт от края на януари 2020 година. Обединеното кралство, така или иначе, вече не е пълноправен член на Европейския съюз. В момента изтича временният този преходен период, който беше договорен между Европейския съюз и Обединеното кралство. Смятате ли, че в крайна сметка Брекзит фундаментално премести паунда на други основи спрямо конкурентните валути на британската валута? Несъмнено да паунда поема тежък удар спрямо решението на великобританците да напуснат единния пазар. Защото в крайна сметка 46% от износа на Великобритания е обвързан с Европейския съюз. И ако те не успеят да договорят подходяща за тях търговска сделка, техни стоки съответно по-трудно ще се конкурират с европейски стоки на общия пазар и това ще бъде удар по тяхната икономика. Тогава какви са възможностите, които вие отчитате от тук насетне, предвид оставащите под две седмици до края на годината? Какво е вероятно да се случи с британската валута спрямо еврото и спрямо американския долар, защото това са две ключови направления, с които Обединеното кралство сякаш се опитва да събере две точки по средата? Точно така, да. Моето мнение за следващите няколко месеца, може би поне 3 месеца, е, че поради една или друга причина няма да се стигне до финално решение относно договорени търговски отношения между Великобритания и Европейския съюз. Както виждаме, Европейския съюз може би подхожда прекалено меко спрямо исканията на англичаните и тази несигурност в решенията на двете преговарящи страни предизвиква несъмнено огромна волатилност на пазара. Говоря конкретно за двойката долар-паунд. Относно отношението с американската валута, в момента наблюдаваме, че има едно преместване от паунд към долар, което е обвързано по-скоро с търсене на сигурно убежище. От една страна политическата несигурност заради Брекзит, от друга страна заради последните осложнения преди няколко часа, преди няколко дни с коронавируса. Всичко това води до един краткосрочен негативен резултат за британската валута. Това означава нови дъна за паунда. Само за няколко часа от както отвориха пазарите рано сутринта, паунда е изгубил повече от 200 пипса срещу американския долар. Да. Така че краткосрочно очаквам да видим нови дъна. Като казваме нови, очаквам паунда да тества ниското дъно, което достигна през март месец от 1,15. Но пък в по-дългосрочен план, говоря за период от над 3 години, очаквам паунда да възвърне едни малко по-високи нива. Да говоря за стойности от около 1,50 към долара. Радославе, ако насочим вниманието си към американския долар, намирате ли логика за това, което му се случва през 2020 година? И доколко то е показателно за поведението през 2021 година. Дали сте съгласен, че всъщност натиска върху щатския долар ще се запази и през следващата година? От опита си, който имам на пазара, който е повече от 12 години, последните 6 изцяло професионално, когато съм се занимавал главно с обучение на нови трейдери, винаги съм казвал на хората, когато заредят графиката на дадена валутна двойка, да поглеждат и наляво,
Имам предвид с това да не гледат само последните изменения в цените. И когато погледнем месечната графика на евро-долар, ще видим, че всъщност от 2008 година еврото стремглаво пада срещу долара. Само от март месец насам забелязваме, че еврото расте спрямо долара. Само от колко са това 8 месеца, да кажем. Затова от тази гледна точка смятам, че в краткосрочен план еврото може би ще продължи тази възходяща инерция. Но отново в дългосрочен план мисля, че долара ще продължи с основната посока, която е възход срещу еврото. Каква изненада може да ни поднесат централните банки през 2021 година? Гледайки ситуацията около Китай, може ли да намерим някакъв ориентир за това колко бързо може да се промени позицията и политиката на централните банки в случай на рязка промяна в сентимента на потребителите, на инвестициите и прочие, така че и в западното полукълбо да се мисли за ограничаване на финансовите рискове? Прекалено е трудно да се каже още от сега какво решение могат да вземат глас имащите в централните банки. Ето, за пример, можем да вземем последното решение на Европейската централна банка. Участниците на пазара очакваха те да увеличат този стимулус с около 500 милиарда евро, но в крайна сметка те изненадаха пазарите, като взеха решение да отпуснат над 600 милиарда евро. Mm-hmm. Така че в една изключително динамична обстановка е много трудно да се предвиди какво точно ще вземат главите на централните банки в различните правителства. Тоест и ние трябва да сме адаптивни спрямо информацията, която се получава от гледна точка и сигналите, които подава пазара и съответно нагласите на потребители, на бизнес, доверието, така че да може да се преценява какви могат да бъдат поведението, какво може да бъде поведението на... Като начин за ограничаване на пазарния риск на инвеститора, това, което аз и други специалисти биха препоръчали, е една добра диверсификация на портфолиото. Да не се инвестират прекалено големи суми в един актив, да се получи един добър баланс, тъй като волатилността на пазара наистина е огромна. Както споменах и по-рано, само за няколко часа паунда падна с повече от 200 пипса, срещу долара. В този ред на мисли си припомням тези думи на бившия гуверньор на банката на Англия, господин Карни, който преди известно време каза: паунда се държи като валута на развиваща се икономика. И очевидно продължава да бъде така, с подобни резки изменения, които вече са толкова обичайни, че даже не знам дали правят и някакво, кой знае какво, извънредно впечатление. Вижте, същото нещо можем да кажем и за биткоина, тъй като биткоина несъмнено е един актив, който през последните, да кажем, 5 или 6 години наистина придобива все повече и повече вярващи. Биткоин believers, така наречените. Добре, биткоина. Обаче пък централните банки 2021 година няма ли да бъде годината на цифровите централни валути? И това всъщност няма ли да е в ущърп на биткоина и другите цифрови активи? Биткоина определено набра голяма инерция, особено след като възстанови и надмина много високите нива, които беше постигнал през 2017 година. Отделно забелязваме вече институционални инвеститори, навлизащи на този пазар. Затова не мисля, че цифровизация в централните банки биха довели до някакъв удар. Защото удар по биткоина имам предвид. Защото биткоина е такъв актив, който предизвиква любов, ако мога така да се израза. Има идеология около него. Netflix, инвеститорите в този тип активи са
малко по-различен клас инвеститори. Радославе, тъй като заговорихме и отворихме тази тема, подготвили сме между другото едно интересно мнение на... Може ли да повторите? За секунда връзката се развали. Тъй като заговорихме за биткоина, сме подготвили едно интересно мнение на анализаторите от Guggenheim, които дори не изключват вероятността за достигане на 400 000 за един биткоин в даден период от време. Нека да видим какво смятат от Guggenheim, след което ще продължим с нашия разговор. Джеф, ние никога не сме започвали разговор и никога не сме обсъждали биткоина. Искам да чуя мнението ви. Когато анализирате суровинния сектор, как разсъждавате за биткоина? Ако наложите една върху друга графиките на цената на биткоина и на медта, те изглеждат много сходни. А какво е общото между тях? И двете са вестители на растежа, базиран на апетит за риск. Бих казал, че биткоинът е хеджиране срещу инфлацията в цените на дребно. Мнозина казват, че той е откраднал търсенето на злато, но няма доказателства за това. Златото продължава да е дефанзивен актив. То се търгува точно както се очаква при значителна ротация, циклична ротация, с отдръпване от дефанзивните активи. Така че според мен няма сблъсък. Златото и биткоина могат да съществуват съвместно. А ако говорим за скока на биткоина тази година, не забравяйте какво се случи с желязната руда. Не забравяйте какво се случи с медта. Поведението им е много сходно. Интересно. Значи гледате на него като рисков актив. Има ли взаимовръзка между него и неща като долара, доходността или реалната доходност? Имаше, но сега има връзка само с медта, която хората използват като вестител на повишаването на апетита към риск в очакване на глобален икономически бум, който в момента се случва в Китай. А след време, когато се вакцинираме, ще се случи и в западното полукълбо. Така че, като поведение, биткоинът прилича повече на рисков актив, отколкото на дефанзивен актив. Така, на графиката видяхме и очакванията от Guggenheim, 400 000 щатски долара, Джеф Къри от Goldman Sachs, пък чухме и неговото мнение за това, че все още се смята за спекулативен и рисков актив, отколкото да е някакъв отбранителен. Добре, търсят се всякакви корелации. Вие имате ли някакъв отговор, Радославе, с какво корелира всъщност, прощавайте, биткоина? Биткоина корелира точно с това, което се спомена от интервюто, с апетита за риск на инвеститорите. Защото подобно на златото има малък фундамент зад стойността на този тип активи. Това не е компания, чиято стойност можем да акциите на компания, чиято стойност можем да пресметнем, използвайки някакъв модел, да кажем дисконтиране на дивиденти или дисконтиране на парични потоци. Какво се случи, ако си спомняте, края на февруари, началото на март, точно първите седмици от разгара на кризата, тогава видяхме евро-долар да пада с 800 пипса за няколко седмици, видяхме паунд-долар да пада с 1660 пипса, пак за няколко седмици, и видяхме биткоин долар да пада с повече от 50%, с 5400 долара. С други думи, инвеститорите какво казаха? Еврото си е евро, паунда си е паунд, биткоина си е биткоин, на нас не дайте долари в този момент на несигурност. Така че това е един скорошен, но в същото време много елементарен и много точен пример за това, че когато на пазара има стрес и несигурност, инвеститорите се хващат за кеша и в този случай за долара, не за биткоина. Чак към края на март месец, когато от американската администрация договориха и подписаха пакета, какви суми да ще изпускат в икономиката, всичко тогава тръгна нагоре, включително и биткоина. Наблюдавате ли някаква цикличност, характерно поскъпване на биткоина в края на календарна година
и рязко поевтиняване, което е характерно негова склонност в началото, разбира се, преминавайки отвъд 31 декември на дадена календарна година, поне през последните 4-5 години? Ами, това се случи края на 2017 година. Не? Де факто, когато от почти 20 000 биткоина се срина на 3500-600 долара. Това дали беше стрес, дали беше profit taking, трудно е да се каже тогава този конкретен актив не беше толкова зрял, колкото е в момента, от една страна. От друга страна обаче, биткоин в момента е около 24 000 долара, нали? Така. Това колко руски рубли са? Или колко китайски юани са? Нали? Трудно е да се каже. Защо задавам този въпрос? Ами защото биткоина е един от почти всички активи финансови, които се основно се котират в долари. Няма как долара да е силен, биткоина също да расте нагоре, след като двете са негативно корелирани. Биткоина се котира в долари. Забелязваме, че долара губи от своята инерция, губи стойност за последните 9 месеца, а пък за точно тези 9 месеца биткоина нарасна главоломно в стойността си. Точно такава обратна корелация се търси и се намира логика при суровините. Все по-често виждаме как се сравнява и с суровини. Зависи от юрисдикциите, разбира се, които дават и се опитват да регулират биткоина и изобщо цифровите активи. Радославе, в края на нашия разговор искам да намесим обаче и политиката в нашия валутен разговор, защото в последния си 6-месечен доклад Финансовото министерство на Съединените американски щати посочи Швейцария, Виетнам като валутни манипулатори, Китай, която обикновено страна сме свикнали да бъде в полезрението на подобен доклад, е под наблюдение. Под наблюдение са още Тайван, Тайланд, че и Индия. Но ако се концентрираме върху Швейцария и швейцарския франк, това ще се отрази ли по някакъв начин в поведението на Централната банка на Швейцария и оттам насетне и върху швейцарския франк? Ами, хубаво е, подхващайки тази тема, най-напред да се засегне и икономиката на Швейцария, какво представлява всъщност тя. Швейцария е изключително експортно ориентирана държава. За пример ще ви дам, за 2017 година търговския излишък на държавата е 21 милиарда долара. За 2018 година излишъкът е 25 милиарда, за миналата година е почти 28 милиарда. Съответно, държавата разчита на износ. Тя е нетен износител. Отделно на това, тъй като франкът е добил статут на сигурно убежище, той винаги се търси от инвеститорите. А пък Швейцарската банка, като институцията, която е отговорна за стабилността на местната валута, тя има историята на това почти винаги да се намества в стойността на франка и другите валути, защото те се интересуват да имат по-евтин франк. Примерно през края на 2009 до средата на 2010 година, не знам дали всички са запознати, но тогава Швейцарската национална банка изкупува 179 милиарда под формата на евро и долари. Това е около 30% от техния брутен вътрешен продукт. С цел да, нали, да както те продават франкове, купуват другите валути. С цел да намалят стойността на франка. По-късно през от 2011 до края на 2014 година те се опитват да фиксират курс срещу еврото. На някои трейдери са познати, тогава даже някои големи брокери фалираха, точно заради това. Тогава имаше над 30% поскъпване беше всъщност, защото еврото тръгна рязко да поевтинява с политиката на Марио Драги. Точно така. И де-факто Швейцарската национална банка, тя винаги се намества, винаги участва в валутния пазар и в, да кажем, манипулирането на франка, защото то е точно това.
но те имат държавен интерес. В крайна сметка, те са суверена държава и техния интерес е нацията и гражданите им да просперират. Томас Джордан, директора на Швейцарската национална банка, съвсем наскоро, това е по информация на Reuters, коментира, че намесата на банката във валутния пазар е основна и централна политика на банката. Така че швейцарците искат по-ниск франк, за да могат да са по-конкурентни на пазара. А американците от своя страна, те защо са обявили, защо сложат този етикет на Швейцария като манипулатор? Защото те имат няколко боксчета, които трябва да тикнат. И тяхното Министерство на финансите какво е отредило като такива фактори? Първо, една държава трябва да има 20 милиарда търговски излишък срещу Америка, нали, в двустранни търговски отношения. Трябва да има годишен излишък от 2% от техния брутен вътрешен продукт и също така над 2% от тяхното БВП трябва да използват тази стойност, за да се намесват по различни модели, афектирайки валутния курс на държавата. Швейцарците тикват и трите бокса и затова те са обявени като валутен манипулатор от една страна, но от друга страна това е в държавния интерес на държавата. Те не желаят да отстъпват от политиката за валутна интервенция. Разбира се. Може ли да очакваме фиксиране пък? Фиксиране на долар франк, което не знам дали е възможно по принцип. По принцип е възможно, но Швейцария е държава заключена между Италия, Австрия, Франция и Германия. Над 70, може би над 80% от техния износ се осъществява на европейския пазар. Така че по пътя на тази елементарна логика, може би швейцарците се интересуват повече от техния курс към еврото, отколкото към долара. Предстои да видим. Винаги са го показвали, че еврофранк е по-определящата валутна двойка. Да, Радославе, много ви благодаря, беше удоволствие. Светла Коледа желая на вас и на вашия екип и благодаря, успешно 2021. Благодаря, като завърших, исках да пожелая на вас и вашия екип, както и на зрителите на предаването, дано това да бъде началото на една красива и смирена седмица. В същото време нека да бъде завършека на благополучния завършек, по-скоро на една нелека година.